Аз съм Злати, с мен колко и днес ще играем Murder Mystery! Уи! Да, ние сме против. Това ми е скина. Е. Така, какво каза? Чакай. Казах, fuck it! Да, както видяхте, го спечели. Браво! Да. Добре. Да, там съм. Така започваме играта. Уи! Вижте, дайте си оценката, хора. Хора, дайте си оценката. От 1 до 10, колко ми харесвате скина? Защото колко не му харесва изобщо. Аз съм който трябва да бягате. И аз. Дайте си оценката от 1 до 10. Да, нови ми! Рип. Жива се още, не сте се учили. Ами без да исках се хвърлих. Тъй като не съм про-мастър паркур. И умрях. Добре, това беше нарочно, което го видях. Така, quit. Закривам се. Добре, айде сега. Така. И така ще се върнем, когато намерим сървър. И така, хора, върнахме се! Йей! И аз. Накъде отиваме? Той ми е подозрителен. Добре, един. Бягай! Да, разбрах. Гони ли ме? Следи ли ме той? Кажи ми! Да, ма човек, ако е зад мен ми казвай. Така ли? Кога? Да, бе, гледай от някъде да не ме гледа. Тоест, да не ме следи. Аз съм с лука. Коя огромна къща? На спална ли е някъде? Огромна ферма, да. Да. Къде? Точно до къщичката там. Ще видиш до синята вече. До синята. Мина там. Не мога. Синя къщичка. Това! Да, вече не е там. На те позарчето. Офа. Кой избяга на някаква пътичка? Точно по мостчето, мини по мостчето. До синята къщичка. До синята къщичка. Оф. Your stats. Добре, дай направо да влизаме. Парк 3. Мисля, че ние победихме. Предполагам. Парк 3. Ето го. Мисля, че да, наистина ние победихме. Няма как да разберем. What the fuck, тая има много странен скин. Старки гини. Че класи. Обикновена. Окей. Аре, къде си?
Защото съм злобно човече. Добре. Добре, много съм мазна. Къде? Тройката ли? Окей. Мале, колко бях мазна. Вижте, има много странен скин. Та има синя коса и Iron Man. И с костюм на Iron Man. И този път наистина съм обикновена. Аз съм след теб. Не, убита слънка! Не бях аз, наистина! После ще видиш на клипа. На 6-та минута ще видиш. Там някъде. Той слъга, гледаше те слъга и го пусна. И така те уби. Не схващаш ли? Той и мърдъра също умря. Стоите 4 минути. Той зрелоопасен ли си? Не си. Аз съм слъка! Нали мърдъра умрял? Не знам. Ти на през канали каза мърдъра, че е умрял. Не, че шерифа е умрял. Така, аз тук ще се крия, съжалявам. Тук ще чакая. Я послушам на дома. А то не може да се падне. Мхм. Не, наистина заклевам се. И как не искаш? Наистина заклевам се. Виждаш ли? Ето, виждаш ли? Какво да виждам? Ти не можеш да се падне. Добре, не мога да видя дали може да западне или не, ама се тая. И останахте двамата. Аз ще го чакам тук. И така, само ще паузираме, докато свърши тази игра, защото си очертава да е скучна. Така, здравейте хора, връщахме се. Много ми е странно, защо пише 000. Така, аз съм обикновена. Ти си слъка? Помислих, че държиш кирка. Той май видях меч в него. Видях меч. Меча! Можеше да го направиш преди да ме убие. Защото ти казах, видях меча, но ти не. Добре, обаче веднъж наистина шерифата уби. И така хора, това беше от този клип. Надявам се да ви е харесал. Аз бях Злати, с мен беше Гого. Ние бяхме Проти. И до скоро!